Здрасти, как си? Здрасти, много се радвам да те видя. И аз се радвам, че се спряхте на нашите дравчета. Надявам се, че всичко е готово. Всичко е готово, приготвено. Чакат да влязат в почва и да започнат да се развиват. Супер. Ами добре, нека да видим какво си ни приготвила. Ядайте. Значи това са акации, медоносни растения, стават големи дървета и липа. Супер, също. Трябва... Хубаво, не капризни, съобразено с това, че все пак няма да има подарък динар. Да. И от нас един подарък да сме съпричастни, едно кипарисче, което също не е капризно. Трябва само малко да го поливате в началото. Да. И ще стане и то дръвче, ще ви пази сянка, ще разкрасява. Страхотно. Значи... Това е точен подбор за засяване на гора, без да са капризни и ще си без просто... Без да са капризни, традиционни български дървета. И ето първата бройка отива директно към буса. Хубаво е, че имам и микробус, мога да събирам много неща. Естествено, като ги натоваря всичките, ще ги подпра по някакъв начин, за да не се катурнат. Подбрали сме и по-малки разсади, понеже... Има много ходени до нашия горски рай и все пак да не се натоварваме много, защото тежи се. Даже подаръчи си имаме. Красота! И за това сега ще потърсим подходящо място да ги засеем. Все пак трябва да спазваме някаква дистанция помежду тях, за да могат да поникнат и пораснат по-големи. И както знаете, всеки при живота си трябва да засее поне едно-две дървета. И както знаете, с приказки не става, трябва да се залавяме за засаждането на дръвчетата. Избрал съм си това място, надявам се да е подходящо за моето трънче, за които не знаят, това е акация или другото име известно е сълкъм. И сега ще го боцна тук. Браво! Надявам се да се хване, но не се съмнявам. Избрал съм следващото място за второто ми дръвче да е точно под този камък. Ей, как го дигна, бе? Ева. И, нали, моя късмет под камъка, естествено, втори камък. Но, даже дупката е почти готова. Няма да има голяма нужда от копане. Смятам, че е подходящата дупката. И дълбочината, второто дръвче е липичка и да не забравяме, че това не е само дръвче, а е дом и за много животинки и храна за много птички и т.н. И второто дръвче е засято. Засято. Продължаваме с останалите. Давай. Ние сме. Избрали сме една акация, да има разнообразена растителност и за пчеличките, горски мед, ловни. Гледайте се. Да, със сигурност, не знам дали се вижда, такава няма да се взема повече. Браво! Избрахме мястото, хубаво слънчево, влажничко и на по-чисто, да поникне по-лесно дървото. И точно тук няма много дървета и ще има разстояние между дърветата, така ще могат да растат съвместно, без да си правят сянка. За тези от вас, които не знаят, дърветата са много важни за нашата планета,
защото те обработват, преобразуват въглеродът в кислород. Тоест, ако няма дървета, няма да има живот. Ако няма дървета, и нас няма да няма, рано или късно. Затова трябва да садим дървета. Браво, Гоша. Браво. И като пораснат акациите, ще си правим акациев чай. Ще опитаме. Браво. Добре. И дойде ред на Ванката да засади неговите дървчета. Избрахме подходящо място. Сега ще изкопаем дупката и ще засадим дървото. Не там, Джаки. Значи, достатъчно това. Браво и на Ванката. Има още едно. Първото е готово. Да, има още едно. Айде, Ванка, избери си друго място. Готови сме и с второто дървче. Това беше десетото дървче.